Чувате ли ме? Можем да почваме. Затворим джамовете. Надявам се да успея. Сега аз, за съжаление, нещо попаднах под тежкото влияние на грипа и е много трудно да говоря. Надявам се да ми простите това, но за сметка на това очаквам от вас малко по-голяма активност. Стига, разбира се, да ви направя презентацията интересна. Аз се занимавам с управление на проекти, главно в областта на софтуерния бизнес. Всъщност с това се занимавах в последните 10-15 години. И от известно време насам, по стечение на обстоятелствата, започнах да се занимавам с интернет маркетинг, тъй като се наложи просто да си маркетирам бизнеса в интернет. Станах блогър, започнах да пиша много активно в интернет. Някои от моите блогове станаха доста популярни и така от немай къде започнах да се занимавам и с оптимизация. Аз съм сигурно единственият лектор, който ще ви каже, че не е SEO специалист. Така че това, което искам сега да ви разкажа, е една такава симбиоза.